Здравейте хора, днес ще играем The Serious Sam, The Second Encounter, като миналата версия, но малко по-новичка и малко по-гадничка. Така. Като гледам, почваме като Алаза, мисля, че ще е. По-малко модела игра на година по-нова. Гадните ще дойдат от началото, защото един път съм превъртял тук вече и резачка. Аха, да това. Така. Страхотен. Така. Хаш. Почват ми гадните от нас. Ето, по принцип си ги знам. Ето го, виждам го. Айде, почваме. Виждам си помпата. Ето ми. Помпа! Газ! Я го пейдера. Сори, пич. Имаме дърва за огрев. Аз ти скъпа. Някой ма стреля. Бегай, бе. Ти не умираш, бе? Червените. О, тук знаете, че ще има един бик, разбира се. Абе, резачката на гонка. Помпата бангер. Къде те, бе? И отзад мисля, че имаше още. Да, познал. Така. Пак. Баси. Как? В The First Encounter, когато го целиш, мисля, че от един първия път падат. Ето ги нашите любимците. Сори. Така. Тази игра е с изключително по-малки нива, но изключително с по-дълги. Бегай, бе! Така. Къде бяхме? Мисля, че в двете версии трябва да превърта. После ще почнем Serious Sam, The First Encounter HD. И после тройка, мисля, ще почнем. Двойката ми няма да играм, защото е много тъп. Така. Тук виждаме скелета, който след това ще има един бик, разбира се. Те не пропускат нищо интересно. Тук бика се появява втори епизод в миналата игра, който го чакаш в началото. Бика! Къти. Ето го, бе. Вижте едно яко нещо. Това не се получи. Високо ма праща. Показател. Айде. Мисля, че има... Как продължаваме? Тук виждам броня. Този епизод ще е по-дълг, няма да е по-дълг от 9 минути. Какво чуваме? Тук виждам пистолета. Втория пистолет. Втори пич. Патрони и втория пистолет, който беше тук. Но сега го няма. Що? Бейби. Много е да рече. Бег. Така. Тук са уния летящите прилепи от The First Second. Тия патрони много не ми ги давах между другото. Гадост. Затворих. Това е, може би... Тук е начало... Това е началната гадост, между другото. Мадафака. Ето го скорпиона. Който ще го убием първо... Него ще убием, разбира се. Така. Това е много удобно оръжие. Силен. Така, го. Зарежда първо. Защото това пърфърстуни неща, дето летат. В момента още няма, разбира, но ще дойдат. Аз ги знам, че ще дойдат. Защото преди малко играх, преди да снимам. И имам малко информация за сега, поне. Но аз... мадафак. Умри, бе. Тя не се движи, бе. Така. Мисля, че клипът не забива, защото не снимам точно на това, което снимах първите епизоди на друга миналата версия. Бас много дърдора, брат. Често казват. Но с това темпо ги убием. Къде е картежницата, която ще трябва? Като котки са. Аз тук зареда, то късона пушка с 2 патрона. Значи има още. Що ми отваря? Да, ще отвори с малко да не има. Това го знам. Чакай, преди малко пак. Бе, мисля, че има още. Не забай, чакай. Че има още. Казах ви. Това е много яко, гледай. Прави... Serious Speed. Започва интересното. Ето едно човеще, което в мила версия, която играем в началото, ще го видите чак към края това чудовище. Мисля, че дори май нямаше го има. Просто... тези зелените са най-гадни. После ще ви кажа какви чудовища сме започнали. Така. Този много силни ракети, като на бойте, между другото. Те не искат да умират. Този аз го целя, той... Бегай, бе! Той не умира, мам ти. Така. Мисля, че... баси. Патрони, мамка. Патрони, Живот! Баси. Коста? Баси. Коста.
Оф, не и тя, бе! Аз искам оръжие и те какво ми дават патрони. Не, в смисъл. Така. Кой? Serious Speed. Аха. Живот. Тук е борба за живот, тази версия. What the fuck? Пак ми я дадох. Десо. Аз си мъх ми я дадох. Муда. О, мадафака, колко стълби. Ама Serious Speed. Какво става? Ще падат. Очаквайте уния гадинки. Ха-ха. Така. До тук сме. О, мадафака, горелката. Fire. Ха-ха. Тук да почват тяхните оръжия още от началото. Вижте, тяхните патрони са като хаща. Нали, Раза може да му потребват, но не знам точно какво ще кажа. Какво става? What the fuck? Ма много забавно също като горът. Но има скелет, разбира се, аз го надушвам. Гледай, бе, педерас. Това какво беше? Скорпион. Така. Бас. Привет, опе. Гледай! Така. Чудесно. Ще ви изгоря. Какво там? Пакатера? О, фак. Горелката, между другото, много бързо. Какво? Всички гърняри в една зала. Това да не е едното събрание, нещо такова. Аре! Що не се отваряш? Ето ги, почваме от гърнярите. Тези ги знаем. Този червения, безглавите, скелета, бика, скорпиона червения, летящите гадинки, зелените, лилавите, които в миналата версия бяха първи. Този, който е в края на миналата версия и жълтия скорпион. Ама що не ма пуска? Като да, този е един пак в края на миналата версия, ама аз го изгорих, той не умирам. Чудесно. Момчета, мисля, че това ще бъде края на епизода. Може би тук още една минута. Може и това да е много. Добре, когато видя таймера ми, че е 9 минути. What the fuck? Това... Колко е хубаво да гледаш как врага ти гори. Така ти вдига самочувствие. Тук май нямаше нищо, маме се. Според таймера ми до една... Не! Вас изобщо не ви исках. Ето детективките ми свършват. Гледай, кто не умира? Вие откъде идвате, бе, мамка ти? Бързо е, горелка, бе! Мамка ти, бегай са, бе! Хора, мисля, че това ще бъде края на епизода. Надявам се да ви е харесал. Чакай го сейфваме. Така. И до скоро, да надявам се ви е харесал.